тук съвсем спокойно можеше да има музикален фон. Happy birthday to you! Да си кажем ни. Да. BTV новините на 21 години. Благодарим ви за доверието. Тук са нашите прекрасни колеги Габриела Наплатанова, Иван Филчев и Елица Димитрова. Всеки един от тях представител на различно звено, но с много богата история и спомени от тези 21 години. Честит празник, колеги! Мерси. Честит празник и на вас! Ние се чувстваме като едно семейство и аз мога да кажа, че мога да проведа този разговор с вас като с приятели. И затова ви питам чисто приятелски. Тази сутрин, като се събудихте и знаеки, че идвате към телевизията при нас, за да разказвате за BTV новините на 21. С какви емоции си помислихте за тези години? Аз не мога да повярвам, че е минало толкова време. Ти си била млада и зелена, когато идваш в BTV на 19 години. Абе, не беше да ти кажа много зелена, ще идваш от друга медия. Да, на 19, но вече имаше вече трудов стаж. Имахме опит с Иван, бяхме ходили вече да отразяваме бежански кризи, макар и на тази възраст, доста млади бяхме, но така с летящ старт влязохме тук. Имаше конкурс, подбран беше екип от професионалисти, от най-добрите, за да се получи един изцяло нов проект, който даде старт на най-голямата и най-влиятелната телевизия в България. Не, това основното спортменски телевизии започнаха да копират този модел на BTV. Модела на правене на новини, факт. Който BTV... И с двама водещи. Всички се смееха много в началото, че са двама водещи, след което всички телевизии станаха двама. Ивана, ти започваш на 28 години. Ти така каза на Гайби, че било много отдавна и при теб е много ти отдавна. Ти си проверил ЕГН-то ли? Всичко съм ти проверила. Разминавал си се на косъм с мина в Афганистан и си бил арестуван в Алжир. Моля те, разкажи. Това с Алжир беше спорт... В Алжир беше смешно, защото беше спортна заявка. Бяхме с Краси Минев и... неприятно беше. Ама тема много аз... За тези военните неща ги питайте Габи. Ние с Габи сме прекарали доста време заедно по такива места всъщност. Ирак. И в Афганистан и на други места. Всъщност, по въздух, по вода. Аз съм се возил повече на хеликоптер, с не отколкото на трамвай. Това само мога да кажа и спираме да говорим за това нещо. Ама тя ще е по-така слухотлива. Аз ще разкажа после една интересна история, друга не военна. Ага, добре. Елица да включим. Тя с нейните първи спомени от работата в BTV в онзи ранен романтичен период. В този ранен романтичен период да ви издам тайна, може би, на теб, Злати, че аз започнах сутрешния блок на BTV преди 21 години и сантиментът ми е голям. После минах в новини, бях репортер, бях продуцент на предаването Бизнес, с което също телевизията тръгна. И новините останаха моята слабост. И стана продуцент на годината. Миналата година спечели скромно, този приз. Спечели доверието на колегите си. Всъщност, нашата професия, доверието на колегите, оценката на колегите е много важна, както разбира се на зрителите. Знаете ли какво е това, колеги? Това е реда на една централна емисия. И с Злати поискахме специално от нашите водещи вчера този ред. Много вират и нашите зрители как изглежда. Аз искам камерата, ако може да покаже в детайл, да се види колко е дебела. Само една новинарска емисия. Много страници. Коя централна? Най-дългата. В тези листи, в тези думи, прочетени, изречени, обобщени, се крие много работа. И стои много труд на хора, които виждат на екраните, хора, които не виждат. Ели, към теб е основният ми въпрос. Разкрий малко от кухнята, от това, което не виждат хората. Ами, хората не виждат динамиката, не виждат стреса. Аз много обичам работата си, но всеки ден е такъв и много често повтарям, че ден с ден не си приличат. Но аз съм на финала. Машината се движи от сутринта, от предния ден. Без хора като Габи, като Иван, като другите оператори, репортери, монтажисти, ще пропусна някой. Съжалявам, не искам да честя на всички. Вечерта е просто безмислена. Човек, който сяда да гледа 19 часа централната ни емисия, не си дава сметка, че труда е започнал и 2 дни, и 3 дни по-рано за всеки един ефир. А продуцентът е зад кадър, но той е невидимия човек в тази машина, в този организъм и, така да се каже, се грижи за финната настройка на края. На мен целта ми винаги е една емисия така да изтече,
на един дъх, просто зрителя да не усети кога е започнала и кога е свършила. И тъй като работата не е само в студио или в нюзрума, работата е изключително важна и на терен. Сега ще погледнем пък към също важното звено на кореспондентите, които ни дават идеи, показват ни какво се случва по различните населени места. Не можем без тях и на тях много благодарим за усилията и за това, че са денонощно на разположение за вас, отново да кажем нашите зрители. Мариана Трифонова е един от първите кореспонденти в страната. Сега ще я видим. Тя ще се присъедини към нашата компания, макар и виртуално. Мариана, колко тежи микрофона на BTV? Здравейте, колеги, и честит празник. Първо, тежи микрофона на BTV. Преди всичко, то е огромна отговорност. Отговорност от позиция на това, че боравиш със словото, а както знаете, слово със словото можеш и да убиеш, и да възродиш човек. Така че е много важно какво точно говориш, какво питаш и с каква интонация го предлагаш на зрителите. Мариана, имаше много емоционални срещи. Ти в тази година и вълнение около Олимпийските игри. Ти трябваше да посрещаш шампиони и медалисти. Това ли е най-положителното през тази година, което така на теб ти се случи и живя ти като емоция? Ами да, Злати, като се замисля наистина в тази объркана, неподредена година, като че ли тази стихия от положителни емоции беше така най-впечатляваща и оставя траен отпечатък, защото беше една поредица, буквално поредица, всеки ден нов медал, сребърен, два златни и всеки ден ние се докосвахме до едно постижение, наистина извоювано с много честен труд и това наистина доставя удоволствие. Това бяха моментите, в които видяхме хората обединени и е страшно зреждащо. Както знаете, ние отразяваме всякакви теми, за съжаление, по-често не толкова добри. И това беше наистина емоция, която така ни зареди за дълго. Ти пожелавам да имаш поводи си да се включиш от тези прекрасни гледки, да ни показваш хубавата стара столица и да се срещаш с положителни герои, които да са пример. И мисли, както би казал Петър Томов, за следващото живо включване. Не се отпускай. На тази сутрин. Не се отпускай. Ние се връщаме в студиото на тази сутрин с нашите колеги. Габи, ти си емблема за BTV новините. Хората познават много добре твоето име. Нашите зрители познават добре и твоите филми от най-горещите точки на света. Заминавате заедно с Иван за Ирак. Ако не бъркам, ще ме коригирате. Мисля, че около 2008 година. 2007. Тогава Иван става баща на Филип, а ти се връщаш след майчинство. Доколкото знам, разкажете ни за този период. Какво се случи беше тогава? Беше много силно желанието да се завърна, защото бях откъсната близо 10 месеца от работата. Аз много обичам работата си. Самия факт, че вече 21 години съм тук, може би говори за това, но човек е толкова добър в работата си, колкото му е последния репортаж за репортера, последното с което се е проявил. Така че това е едно така отдавна случило се пътуване, но то за нас оставя голям отпечатък, тъй като бяхме планирали да посетим Ирак в периода на най-голямото съсредоточаване на американски войски там през 2007 година, защото се планираше най-голямата операция по прочистване от бунтовници и различни милиции на Ирак. И всъщност, вместо да бъдем 7 дни, останахме там 26 дни, тъй като не можахме да се приберем. Да, при какви условия доста сурови казармени условия, доста сериозни предизвикателства имаше с работата ни, с придвижването ни. Въобще имаше така сериозна заплаха. Но това, което правят и днес колегите, е това, което е смисъла на нашата работа, да сме там, където се случват истинските новини. В случая ние сме били там, където са българските военнослужащи, там, където са най-горещите събития. Сега пък колегите ни са в болниците, отразяват от първа ръка това, което е... И са на първа линия. Да, на първа линия в войната с този вирус. Така че тогава времето е било такова. Били сме в военните действия. Сега военните действия са пренесени на друго място. Има други колеги, които не по-малко заслужават признание за работата си. Как се справя човек в една такава установка? Знаеш, около теб се водят военни действия, дете се е родило, нали, семейството чака, пък техниката те няма. Тежи на гърба. Да, техниката тежи, ти трябва да разказваш истории с камерата. Иване, какво си спомняш? Няма някакви правила. Аз не мога да дам
точно как се стават. Всичко е въпрос на желание като начало. Трябва да искаш да го направиш, нали? Никой не може да накара да отиш на такова место. И там се справиш според ситуацията. Вие сте били с Габи в Афганистан и в... Това специално за Ирак става. Просто и в Ирак, да. Трябва да има голямо доверие на своя екипник, човек, когато тръгва, защото се случват много непредвидени неща, никога не е по сценарий и трябва да знаеш, да разчиташ на човека, който е до тебе, защото в критични ситуации най-ясно се проявяват различни етапи и характеристики на психиката на човека. Трябва да имаш до себе си психически устойчивост. Човек. Това искам е да попитам нещо, Иван. Моля те, кажи ми какво си правил на иракската граница с един лъв и с една мечка. Аби, това беше жестока история. Това шега ли е истина? Не, това е не шега. В Мусул се развива действо по време на Ислямска държава. Те си бяха окупирали в старата част на града. Ние бяхме в новата, за да спасиме една мечка и един лъв от една изоставена зоологическа градина. Беше много абсурдна ситуация и аз съм сигурен, че някой ден Холивуд ще направи филм за това нещо, защото имаше един екип на Animal Planet и аз. И беше много абсурдно, но това е нещо много дълго. Да, докато се водеха бойни действия от една страна на ръката, ние от другата страна се опитвахме да прекараме една мечка от Мусул в, как се казваше, на Кюрдистан, столицата, сега забравих. Киркук? Не. Иракски Кюрдистан. Ербил, да. Трябваше да стигнем. Забавни истории, колкото човек иска, но аз искам да кажа една друга по-смешна. Преди много години снимах нещо в Манхатън и заваля дъжд и аз проливен изведнъж и влязох в един магазин, оказа се магазин за дрехи, за обувки, в което всичките бяха мъже с бради и започнаха жестоко да ми се радват на мене, да ме поздравяват и аз не мога да разбера защо. И викам, какво става? Пичовете, викате ми, ние помислихме, че това е Бангладеш ТВ и се зарадвахме жестоко, че изба да ни снимат. Така че би ти бил от смешната страна. Иначе такива неща с Габи, слава Богу. И само да кажа за зрителите, не гледайте Габриела как изглежда, руса и внимателна. Тя е много хубава, красива и така. И може да носи собственото си тегло на гръб. Раница и 10 шоколада. Еми, вашата работа е много трудна, продуцентската, между другото, да успявате и на терен да прелокирате, разпределяте хората, кога е опасно. Много трудно да се прецени, кога може да е твърде опасно и за тях. Обаче на мен ми се иска на финала да кажеш нещо друго. Защото фалшивите новини са нещо, за което говорим много през изминалите месеци. Защо е важно и да обясним на нашите зрители, защо е важно да не попадаме в капана на фалшивите новини? Защото от тях зависи всекидневието ни, както и от истинските, от проверените, от достоверните. В случая с обратен знак. Но аз искам да се върна на Габи и Иван, защото ги слушах със страхотно удоволствие и си припомних времената, в които аз бях репортер. И в които тук първият директор на новините, Люба Ризова, всъщност ни събра като хора, но ни направи като екип. И също така ни научи именно да търсим истинските новини, да ги проверяваме от няколко източника, да бъдат обществено значими, да не бъдем просто регистратори на събития. И затова като продуцент една от големите ми цели всеки ден в работата е да създаваме собствени новини, а щом са собствени и наши, извън общия поток, те със сигурност са истински. Честит рожден ден, колеги, ще ви подарим един скромен подарък. Това са картички, които са изработили деца от детска градина Чучулига в Русе. Всяко едно е подписано. Това е посветено на Деня на добротата. Пожелавам ви повече, пожелаваме си повече добри новини и добри думи. Е Деня на добротата. Те по старство го караме сега. Изберете си по една дума отвътре. Има много думи, за които може да се хване човек. И нека така символично, но с пожелание за повече добри новини, добри мисли и добри думи да приключим този разговор, който ще продължи след години, това. Браво. Вече малко по-празнично. Да. Ване, беше празнично ли, Вяна? Какво сега се мисля? Много ни беше приятно. Мисля, че беше много празнично така да започнем. Да изпълваме цялата програма с добро съдържание. Благодарим ви. Благодарим. Хубав ден на всички. Успех. Пак ние обаче, да. Ние продължаваме. Ние продължаваме. Тази сутрин не е приключила. Така е след малко.